Според публикувано научно изследване, повече от половината ски курорти в Европа ще се сблъскат с остър недостиг на сняг, ако температурите се повишат с 2 градуса по Целзий. Това поставя предизвикателства пред туристическата индустрия и политиците и заплашва да промени туризма такъв, какъвто го познаваме. В статията, публикувана в списание Nature Climate Change, екипът от експерти предупреждава, че общо приетото решение, производството на изкуствен сняг, само частично ще компенсира спада. Всички курорти ще се сблъскат с ситуацията, която ще се влоши и която следователно трябва да се вземе в предвид. Как да се ограничат мащабите на последиците от промяната е най-важният въпрос. Мисля, че трябва да се намалят строителството и транспортните услуги, за да можем да запазим снега за още малко време. Туристическият отрасъл и правителствените ръководители вероятно ще трябва да реагират с месеца от превантивни мерки. Те ще трябва да продължат да се опитват да задържат повишаването на температурите, както и да се адаптират към климатичните промени. Глобалният туризъм допринася за около 8% от световните емисии на парникови газове, като почти половината от тях идват само от транспорта. Ако искаме да ограничим мащаба на последиците от туристическия сектор, трябва да намалим вредните емисии и да направим план за в бъдеще. Много оператори на ски курорти в Европа и извън Стария континент вече са осъзнали този факт. Според учените, единствената надежда за опазване на снежните зими и зимните спортове е благоразумието на хората и нормалното експлоатиране на земните блага.